Лисицата и котката. Веднъж котката срещнала лисицата в гората. Тъй като мисляла, че лисицата е много умна, много е живяла и патила и е на голяма почит в целия свят. Спряла я и радушно я заговорила. Добър ден, комичке лисичке, как си, какво правиш? Как преживяваш в тия усилни години? Лисицата, която била ужасно високомерна, огледала котката от главата до петите, придавала си дълго важност и мълчала. Все пак накрая рекла: О, ти жалка мустакано, пастрокожа глупачке, гладница и мишеловке, какво те е прихванало? Осмеляваш се да питаш как съм? Какво си учила ти? Какво умееш? Умея едно единствено нещо, отвърнала котката скромно. Какво е това едно умение, попитала лисицата. Ако ме подгонят кучета, мога да се покатеря на някое дърво и така да се спася. Това ли е всичко, рекла лисицата. Аз пък умея 100 неща и освен това имам торба пълна с лъжи. Жал ми е за тебе, ела с мене и аз ще те науча как да се спасяваш от кучетата. В този миг се задал ловец с 4 кучета. Котката бързо се покатерила на едно дърво и седнала на самия връх, дето клоните и шумата напълно я скривали. Развържи торбата с лъжите, комички лисичке, развържи торбата с лъжите, викнала котката от дървото, но кучетата вече били хванали лисицата и я държали здраво. Ай, комички лисичке, обадила се пак котката, загази ти с твоите 100 умения. Ако можеше да се покатериш на дървото като мене, нямаше да се простиш сега с живота. Край. Единично докосване за въвеждане на текст, единично докосване и задръжте за разкриване на повече опции.